Ви, брадър, да. Вас ще ви попитам, нали сте чували за Александър? Един кой? Български перформер. Какво който ще прави той? Той е много популярен в Нью Йорк и в Берлин. Всъщност за мен той е нещо като българската Леди Гага. Михайла Карабельова, нашата многоважаема колежка, която така прави редовно. Пак българската Леди Гага. Да не слагаме етикет. Айде да не слагаме. Нека да бъде Александър и нека да стане в света. Александър. Да, Александър да бъде... Запознайте се с Александър. Окей. Всичко започва в средата на 90-те в центъра на София. Тогава едно 8-годишно момче получава подарък – малък синтезатор. 17 години по-късно същото това момче покорява световната сцена. Запознайте се с Александър. Въпреки че е само на 25 години, Александър вече е музикален продуцент, певец и модел. Аз си направих едно собствено студио, докато бях тинейджър в Германия, записвахме песни с там мои приятели. След това почнах вече като диджей в малки клубчета в Германия и вече след това, когато отидох в Нью-Йорк, се запознах с по-важни хора и започнах да пускам и на по-готини места. А отидох в Нью-Йорк, никой не познавах, бях сам самичък. И така се получи, че три години по-късно откривам един от най-престижните фестивали в Нью-Йорк, Нью-Йорк Мюзик Фестивал. Намерих си много бързо една агенция, модна агенция. Просто отидох при тях, показах мои снимки. Те ме харесаха, пратиха ме на кастинги и на кастингите ме одобриха на някои от тях. Както, например, Томи Хилфигър, Ричи Рич и други. Първото ми голямо дефиле беше на Ричи Рич и то наистина беше огромно, тъй като едно е да ходиш по едно дефиле с, например, две редици и души от всяка страна, които те гледат. Друго е да има 70-80 фотографа, които са и така пред тебе, ти излизаш и не виждаш нищо, ти виждаш само на светлина и знаеш, че около тебе има хора. Друго е да пееш песен, която ти си е правил, да чувстваш как хората се кефат на тази песен. Така за кратко време Александър успява да покори един от най-големите денс фестивали в Нью-Йорк и разбира, че в модата няма толкова голяма тръпка. Хората така се забавляваха и просто тази енергия. Аз се чувствах като една огромна рок звезда. Имаше много сила на сцената, имахме перформери около нас и просто се усещаше как публиката наистина и тя го чувства и тя също се кефи супер много. Докато, например, при дефилетите малко по-така хората гледат и ако им харесва ръкопляскат и после се напиват на автор партито и всички се веселят. Някои български издания те сравняваха с Леди Гага. Ти? Какво мислиш? Ами, сравнението с Леди Гага, тя е много по-нагоре, естествено, от мен. Тя е една световна суперзвезда. Аз искам да бъда самия аз. Не искам да копирам никой. И затова мисля, че има няколко прилики, но не мога да кажа наистина, че едно към едно копирам Леди Гага, например. Подарът един шоурум, където бях манекен. Той е такова унисекс, може да се носи от мъжи от жени. Това е, ако искаш да платиш някой купон, обаче не ти се носят чанти и глупости, не знаеш къде си сложиш, портмоне, цигари или такива неща. Ето тук, ставаш си парички, визитки. С това яке открих New York Music Festival. И вече с слушалките и на DJ пулта и така действаме. Правил ли си и имаш ли някакви планове за съвместна работа с български изпълнители? Да. Значи в момента вече официално ще има дует с българската певица Десислава, която също скоро прави поп музика, много готина денс поп музика, под псевдонима Дес. Моето малко подвижно студио, понеже вече прекалено много пътувам и искам да мога да правя музика където и да съм. Повечето неща, които правя, се смесват и се мастърват в Берлин. Но ги продуцирам със ето тази малка техника тук, този малък еквипмент. Погледни ме в очите и кажи, че ме обичаш. It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize.
хора, ти може си пееш. В Нью-Йорк винаги казвам, че си българин, защото аз съм си българин. Нали майка ми още там си българин. Каква е твоята рецепта за успех? С няколко думи, ако трябва да я опишеш. А, моята рецепта за успеха е да вярваш в себе си, да си много неясно какво искаш и да имаш цел, която да постигнеш и да пътуваш натам. Специално за Михаела, която си пожела тази песен и за водещия Пламен. Не! Не! Павел? Специално за Михаела и за Павел, които пожелаха да им изпея нещо на Бон Джови. Сега съвсем импровизирано, няма много място да свиря много, съвсем импровизирано ще изпееме It's My Life на Бон Джови. It's my life, it's my life, and it's now or never. За Здравей България, Михаела Карабельова. Той ще стана мютнат след това изпълнение. След това перформанс на перформера. Довиждане на уважаемите зрители до утре сутрин в 6:30. Те са прекалено развеселени, за да го кажа. Така, приятен ден от нас. Може да направи дует с Джейсън Брат Луис, не мислиш ли? Не мисля. Не ти, той. Аз не мисля. Довиждане. Чао.